Сега готови ли сте? Имам една изненада за вас. След 3, 2, 1... Представям ви новата ми книга 50 невероятни загадки. В нея съм се постарал да събера някои толкова необикновени събития и места, които не се споменават често в медиите и за които е много вероятно да не сте чували никога преди. Има цели 50 теми с снимки, интересни теории, тайни и загадъчни случки, които ще преобърнат представите ви. Вече може да си я поръчате на pre-order и ако го направите до 11 декември, ще получите вашето копие, лично подписано от мен. Запазили сме цената като на предишните две книги, а с промокода CLASH7 ще си осигурите и допълнителна отстъпка. Доставките ще започнат преди Коледа, за да може да е при вас по празниците, и горе-долу по същото време ще е и в книжарниците. За да поръчате, просто последвайте първото линкче долу от описанието. Благодаря на всеки един от вас, който ме подкрепи. Хайде обаче да започваме с класацията. Всеки проблем си има фамилия и адрес. Така се е действало по времето на Сталин. Преди може би около година направих един епизод за тайните на САЩ и ЦРУ, под който имаше страшно много коментари да направя същото за Русия и техните тайни служби КГБ. Започнах усилено да ровя из нета, но се оказа доста по-трудно, защото тогавашният Съветски съюз очевидно си е пазил тайните значително по-добре. Въпреки това обаче сега се пригответе за някои доста шокиращи неща. Аз съм Слави и днес ще ви представя топ 10 тъмни тайни на Съветския съюз и на КГБ. Може да ми пишете коментар, ако искате още подобни епизоди и давайте вашите предложения за теми. Не знам защо, но нещо ми се върти за нацистите. Искам само да спомена, че нямам нищо против Русия, даже напротив. И всички данни са от официално разсекретени документи. Номер 10. Ядреният инцидент в Киштим. Светът познава доста добре Чернобилската катастрофа, но знаехте ли, че през 1957 година е имало друг супер сериозен ядрен инцидент, който обаче руснаците скрили? От него дългосрочно са пострадали над 250 000 човека, но естествено Съветския съюз крие това събитие от света, пък и от собствените си граждани, чак до 1989 година, или цели 30 години. Катастрофата се случва в един от тайните градове на Русия, известен като град 40 или Озьорск. В един от реакторите на ядрената централа Маяк, охлаждането отказва без никой да забележи и той избухва, като пръска радиация на над 20 000 квадратни километра. Властите евакуират едва 10 000 човека, като предимно това са етнически руснаци. Останалите са оставени просто така. На всички в централата им е строго забранено да споменават за инцидента, а съдбата на почистващия персонал е неизвестна до ден днешен. Много документи са били унищожени още тогава и вече проучването е практически невъзможно. Потвърдено е, че след Чернобил и Фукушима, Киштим е най-тежкият ядрен инцидент в историята на човечеството. Номер 9. Епидемията от едра шарка. През 1948 година Съветският съюз създава лаборатория, в която познати болести като бубонна чума, антракс и други били превръщани в биологични оръжия. Няколко години по-късно индийски делегати пренесли едрата шарка в Русия и правителството естествено се възползвало от възможността да тестват и нея. Направили нов щам, който кръстили Индия 1, но той трябвало да се тества някъде. Къде ли обаче? Защо не в близкото село?
Така през 71-а пускат щама, но нещата бързо се объркват и естествено цялото население на селото пламва. 3 от разработчиците загиват само в рамките на няколко дни, което още тогава доказало сериозността на инфекцията. Лошото обаче е, че вирусът се разнесъл много бързо из околните населени места и само бързата реакция на армията е предотвратило катастрофа. Само за няколко дни били вакцинирани 50 000 души, без изобщо да ги информират срещу какво ги боцкат. Инцидентът става известен през 2002 година, но Русия отрича да се е състоял до ден днешен. Номер 8. Тайните градове. По време на Студената война Съветския съюз строи около 40 тайни града с население от минимум 1000 души, които са скрити от всякакви карти. Няма табели, няма пътища, а на хората в тях им било забранено да ги напускат. В тези градове предимно са се правили научни, военни или пък ядрени разработки за държавата, а тя на своя страна е искала да ги запази в абсолютна тайна. Абсолютно никой няма право да ги посети без изрично разрешение от правителството, а хората, живущи в тях, работели само в държавни лаборатории. Стандартът на живот там бил значително по-висок и гражданите имали достъп до най-съвременни медицински услуги, както и стоки. Именно Озьорск, градът, в който се случил ядреният инцидент, е един от тях. Интересното е, че дори в наши дни има между 15 и 23 тайни града, които продължават да си функционират и да се крият умело. На Google Earth или Maps изобщо не излизат и не се знае какво точно се прави там. Тук идва моментът да ви попитам. Има ли хора от вас, които са посещавали Русия и ако да, къде точно сте ходили? Споделете ми в един коментар. Номер 7. Изгубените астронавти. По време на Студената война пламва и една друга надпревара между САЩ и Съветския съюз, а именно завладяването на космоса. Руснаците изпращат първото животно, кучето Лайка, и първият човек в космоса – Гагарин. Но когато Кенеди обявява, че ще сложи човек на Луната в края на десетилетието, руснаците направо полудяват. Започват се трескави и скоростни тестове на ракети, в опит да се изпреварят американците, като много от тези експерименти са супер строго секретни. Двама италиански братя успяват да прихванат руски сигнали, идващи от космоса, и още през 1960 година улавят отдалечаващ се от Земята SOS Морзов код. Това е и първият астронавт, който е засечен и изпратен към своята гибел в тестовете на руснаците. Братята записват още 9 сигнала и дори гласове, които бавно изчезват в дълбокия космос. През 1961 година улавят последните издихания на умиращ мъж, а през 1963 записват жена, която изгаря жива в апарата си при навлизането в атмосферата на Земята. Имаме дори и запис от това. Ето ви го за кратко. Според Русия всички тези полети не са се състояли изобщо, но пък през 1986 година признават за заличени астронавти при опити още в симулаторите. Номер 6. Катинското клане. Това е едно от най-сериозните военни престъпления, извършени от съветската армия, в което са избити около 22 000 поляци. Те са предимно високопоставени лица, интелектуалци и учени хора, които биха създавали проблеми за в бъдеще. Всичко се случва през 1939 година и до ден днешен не са ясни точните причини за това действие. Разстрелите са били извършвани в една горичка край село Катин, откъдето идва и името. През 1959 КГБ си признава за деянието в специален доклад по темата
и уточнява бройката на жертвите, просто за да се сложи край на спекулата. Всъщност за клането света разбира още през 1942 година, когато немците попадат на огромни дупки с разлагащи се трупове. Съветската армия обаче до последно обвинява Вермахта за това зверство, преди обаче да си го признае официално през 1959 година. Типично в техен стил. Всичко се покрива и другите са виновни до доказване на противното. И така, стигнахме до средата и ако видеото до тук ви харесва, оставете по един палец нагоре в подкрепа. Хайде обаче да продължаваме. Номер 5. Екраноплан МД-160. В средата на 60-те години една сателитна снимка хвърля в паника цялата армия на Съединените щати. На нея се вижда нов тип, огромна бойна машина, която е нещо като хибрид между самолет и кораб. По размери така нареченият екраноплан минавал почти двойно всяка една налична летателна техника на САЩ. По-късно се разбира, че това е секретна разработка с дължина на крилета от 44 метра и тегло от 400 тона и използвало тягата на 8 реактивни двигателя, разположени в предната част, които да го задвижват. Той могъл да лети само с около 4 метра над водата, като развивал максимална скорост от 550 км в час. Това била направо супер бойна машина, която с лекота могла да потопи цели 6 американски самолетоносача. Този обаче си остава единственият екземпляр, тъй като изработката му била много скъпа. Иначе плановете били да се направят 8 броя от тях, които да се използват както за защита, така и за нападение. Номер 4. Камерата. Това строго секретно съоръжение е известно още като Лаборатория 12 или пък Лаборатория Хикс и е създадено с цел разработката на химически оръжия, които обаче да се използват предимно от шпиони, за да не се оставят следи. Говори се, че повечето политически убийства са именно вследствие на разработките там. Дори наскоро може да сте чули за небезизвестния новичок, който изобщо не може да бъде проследен, камо ли доказан. Има случаи на смърт заради използвана пара от цианид, която е била изпускана от кенче, скрито във вестник, като жертвата просто се е разминавала с агента на КГБ по коридора. Експерти смятат, че известното покушение срещу Георги Марков и така добре познатият ни български чадър е разработен именно в тази лаборатория. След няколко дни на безуспешно лечение в Лондон, нашият сънародник издъхва от неизвестна тогава отрова. Говори се, че камерата продължава да функционира и до днес, но мени локацията си постоянно. Номер 3. Тайната база на Сталин. Въпросната база е изградена по такъв начин, че може да издържи на директен ядрен удар 5 пъти по-мощен от този в Хирошима. През 1957 година Съветският съюз конструира супер секретно съоръжение до Балаклава край Севастопол, което се намира на 120 метра дълбочина, а входът му от към морето е тотално скрит. Първоначално тя била подземна база за ядрени подводници, но в последствие там правят всичко. Дори и тренировка на делфини, които да пазят бреговете. Навътре има цял един лабиринт от тунели и помещения, от които да бъде проведена пълна ядрена атака в случай на агресия от страна на САЩ. Там могат да се скрият цели 9 ядрени подводници, които веднага могат да се използват при нужда. Персоналът подписва документи, с които са наясно, че ако предадат каквато и да е информация, ще бъдат застреляни. Отделно, до края на животите си, те нямат право да напускат СССР. През 2002 година базата става музей и е отворена за посещение. Номер 2. Инцидентът в Байконур.
На 23 октомври 1960 руснаците решили да тестват нов тип топ-секретна балистична ракета, която се задвижва от иновативно, може би ядрено гориво. Малко преди началото обаче, от един от двигателите започнало да изтича азотна киселина. Вместо да евакуира всички на поне километър разстояние, командирът Митрофан Неделин наредил на служителите да отидат до ракетата и да спрат теча. По едно време обаче цялата ракета се взривява и всичко в радиус от 200 метра около нея е направо изпарено. Новото гориво вдигало такива температури, че разтопило дори асфалта. Около 100 човека намират смъртта си мигновено, а експлозията е видяна на 50 км разстояние. Но руската пропаганда се активира и прикрива случая, като обяснява, че Неделин е умрял в самолетна катастрофа. Всички астронавти и екипи работили по случая са напълно заличени, дори от общите снимки, и все едно никога не са съществували. 30 години по-късно, през 89-та, правителството най-накрая признава за трагедията в Байконур и чак тогава семействата научават истината. Номер 1. Гладомор. През 30-те години на миналия век серия от ужасяващи политически решения на Съветския съюз, начало с Йосиф Сталин, довеждат до един от най-тежките принудителни гладове, през които човечеството е преминало. Много е вероятно дори да не сте чували за въпросния гладомор, но по това време са измрели над 4 милиона души, или 15% от населението на Украйна. Всичко става заради така наречената колективизация на земеделската собственост. С една дума, хората са принуждавани да предадат собствените си ферми и да работят за колективни такива. Това на своя страна първо довело до двойно по-слаби реколти. Проблемът бил задълбочен от факта, че дори и малкото останали реколти били изпращани директно в Москва. Така обричали местното население на глад. Напускането на района било абсолютно забранено и естествено правителството наложило пълно медийно затъмнение. Реалността тогава била толкова страховита, че хората дори варели обувките си и други кожени дрехи, за да ги ядат, а да не говорим, че някои прибягвали и до канибализъм, само за да оцелеят. В крайна сметка 3,9 милиона души измират, а Русия до ден днешен не си го признава. Дръснете ми, ако можете, един коментар долу и ми кажете кое от всичко чуто и видяно ви стресна най-много. Ще ми е много интересно да разбера, пък и ако случайно съм пропуснал някоя тайна, допълнете я долу в коментарите. Само да кажа, че в това видео няма да споменавам за Чернобил, защото имам цял един епизод за него. Може да го гледате ей тук горе. Хаштаг бонус – радиокомплекса СУРА. Ако си мислите, че само американците си имат машина за манипулиране на климата в лицето на Харп, жестоко се лъжете. Руснаците са ги изпреварили с няколко десетилетия, като още през 1981 година започва да действа базата СУРА. Всичко естествено отново прикрито под завесата на научно изследване и експерименти над ионосферата, като в началото дори е използван като нагревател за този пласт, което си е направо синоним на оръжие. Конспиратори твърдят, че най-видното използване на СУРА е точно на 1 май по време на военните паради. И да, има логика, защото ако сте забелязали, над Москва по това време винаги грее слънце, макар всичко около нея да е дъждовно. Много малко хора са наясно какво точно се прави в тази база, като на моменти има данни, че дори е изоставена. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре. Ако ли не, давайте надолу. Но ако искате да ударите едно рамо, може да го споделите с приятели в социалните мрежи. Така наистина само с един клик ми помагате много, за което ви благодаря. Станете част от голямото семейство на The Clashers, като се абонирате много лесно за канала, от тук горе. Буксирайте една камбанка, за да ви изпраща известия, когато кача нещо ново. А пък ако имате още свободно време и искате да научите други готини неща, цъкнете на едно от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен
Чао и до свидания!